В точка първа римска, точка първа арабска, предложение за кандидат за председател на Комисията за финансов надзор се прави от народни представители или от парламентарни групи. Неправителствени организации могат да правят, това е всъщност предложението. Подлагам на гласуване проект за решение, така както ви беше представен в доклада от председателя на бюджетната комисия, народния представител Менда Стоянова, ведно с приложение номер 1, 2 и 3 към същия проект. Гласуваме проекта за решение. Моля, прекратете гласуването и обявете резултата. За са 108, против са 39, въздържали са се 28. Проектът за решение е приет. Моля, обявете резултата по групи. Обявявам почивка от 11 часа. Продължаваме с парламентарен контрол.